искам лесен път, да имам сили да мина цял през бурите на моя... Така, че да кажа набързо, понеже Божо винаги търси такива, които причат на платноход, нали, за платното на платнохода, и аз този път сега се сетих между другото на върха да взема такова камъче. А това прилича на сърце и ще бъда кифа. Дай ми сили да вървя, да вървя, да вървя, да вървя, да вървя през бури. Вярвам, не искам лесен път, ще вървя, ще вървя, ще вървя, ще вървя, ще вървя дори през ада, щом в края на пътя си ти. Последна дълга тренировка за този блок за Комемине, който не мога да нарека толкова блок, колкото така един тренировъчен период, защото нямаше нищо, кой знае колко структурирано в него. Основната цел беше, която си поставих в началото, е да имам тия 3 месеца, 2 месеца и половина, 3, които по-активно така се подготвям за Комемине, да имам всеки ден активност и всеки ден денивелация. Успях да си постигна целта да имам всеки ден активност, всеки ден да бягам почти и допълнително да вкарам и така допълнителни тренировки като колоездене, дори малко повече разходки, малко повече работа на крак. Така че това го постигнах. Какво не постигнах, може би трябваше да вкарам, ако имах това време, малко повече дълги бягания. В смисъл, примерно да имам седмица, в която правя две дълги за седмицата. И другото, което трябваше да направя, може би, е да вкара малко повече силови и раздвижващи тренировки. В смисъл, нещата, които биха ме предпазили от контузия, защото освен умората, това, което може да спре опит по Комемине, е някаква контузия, която при мен би било нещо от сорта, ще видим, но нещо от някакви слаби части и дисбаланси в тялото. Но абсолютно аз си бях поставил план максимум. Не го постигнах, но постигнах достатъчно от това, което смятам, че ми е нужно. Няма ми нито една тренировка по трасето, но пък всеки ден, правейки този маршрут, който ви казах, имам видимост към част от трасето, която е от общо от връх Баба до Свищи плас и дори се вижда и връх Вежен, който сега като се кача, като стигна догоре, ще ви покажа. Красиво, да. Иначе път не ще ви беше. Наслаждавай се на колата, докато е време. Да. Облегни се удобно. Опа! Това е тегличе точно. Ей, за пръв път толкова голяма група на ком. Изпрещачи. Да. Хора и даже и куче. Да. И куче, да.
Оп! От тук. Транспорт си имаме почти до върха, което е супер яко. Това е да имаш голям екип. Ще понавали май? Не. Това е... лъжовно е това. Обаче само първия ден ще е хубав. Аз си ми полар, няма грижа. Добър ден, приятели! Случваме се от полумаратона Комемине, 21 км от старта, като старта беше на 5 км от връх Ком. Ето този младеж, който никой от вас не познава. Ме хвърли малко под върха, качихме се догоре, голяма група, снимки, това, камъчета. После бързо спускаме до Петрохан и сега сме си тук над Петрохан към Тодорини кукли и си ходиме лекичко. Времето е прекрасно, Калине. И природата. Природата ние си я знаем. И клас. Днес е много хубав ден, защото е вработващ, сравнително кратък и същевременно аз си ходя така, без багаж, без нищо, защото имам много яки приятели. И ми носят багажа. Така че додолу някъде до пробойница, преди пробойница, да кажем, че стигна до пробойница, Калин ще е с мен. После сапорта си продължава по стандартния начин. После Ники ме чака навсякъде. Ники, между другото, най-важната част от това преход, защото аз ако не, той няма да го направя. Между другото. Така че, изключително важна част. Няма да се размотавам много и да се обяснявам. Гледайте природа. ...28 км. От тук се разделят нашите пътища. Живи и здрави! Много ти благодаря. Много ти благодаря за... че ми носи раници на всичко това. Благодаря ти много. Айде, аз ще снимам нагоре тук. Чест беше за мен. Благодаря. Давай и с удоволствие да ви на море. Айде, чао. Чао, да се топнеш за мене. Да. Ей, да пишеш и да се звъннеш. Пише. Да. До колата ще пише. Добре. Биричка. Тая е топла някаква. И за тия не става, ама. Искаш да ти дам сол? Ами аз имам. Аз ще разтворя. Хапче. Не е да го разтваряш, хапченце. Не, ще сложа... Не го усещаш, нито ти става Що много солено. задух стана? Нито ти става солено в устата, нито нищо. Имам в жабката. Айде, дай.
Колко казахме сега, раницата вземам ли? Зависи от тебе. Ако... Май ще я взема, защото ти... Аз Няма докато смисъл стигна да- до Тръстеная, Да. докато такова... Няма смисъл, вземам си раницата, то няма кой знае какво в нея, ама... Кочинката. Да погледни колко хубаво всичко е Как сме подредено. го подредили, че Виждаме го- си всичко. Като цигански катули. Да. Двечки, Две ли? от 2 на час. Да, ми всичките така не шиквам се. Те ще стигнат за Не, то аз нагоре не съм се потил, то тук става сега задох, иначе нямаше да те грижи. Тук освободихме седалката. Това ще бъде хубаво бягане, според мен. Тук е страшно. Имам някакво чувство, че даже тракера работи. Мислиш? Да, я вижте те. Аз само директно от небето да пия вода, няма страшно. Да не ядеш лед. Направо мога отварям бутилката да слагам. Спря. Трябва, да. Не вземам скъп. Това е момента. 1,60 билетчета. Не ми си искаше да ти кажа да се потъна надолу. Това е какво трябваше. Тук как си имате една раница? Тичай си на дъжда тогава. Никаква кола. Не знам. Некъде по пътя, сега ще се виждаме. В такъв случай. Ако не дойде до вечера, значи се е отказал. Само дал съм влак. Виж, ако има някаква софра там, на къщата кола. Ще трябва после да го нося. Ай. На кой километър сме се? На 38. Не, ти го излагахте на 33. Оле, каква уж си вали. Да. Реално ще. Как беше нагоре? Много приятно. С Карин доста приятно си полатихме, не усети как мина времето. В момента, който оставих, влязох в една гора на спускането към пробойница и буквално се загубих 60 пъти. Нападали дървета, липсва маркировка и същевременно много обрасно. Обаче се някак си престраше, пресичам река и така нататък. Но беше за кратко, така че сега в момента следва една лека част спускане само до Лакатник, след едно качване така палаво до Тръстеная. Понеже хапнах сега на пробойница и не е тежичко, да ти кажа честно. И сам воен, гледай какво става. Горе е такова. Цече. Не е поколебим. Така. Нищо не виждам. Ама аз съм натам. Наляво. Наляво съм, да. Ай. Айде. Бягам си надолу към Лакатник. На около мен си гърми, ама доста далечината. Аз даже свалих мембраната, защото умирам от жега с нея. Защото времето е страшно топло. А пък същевременно вали, ама заваля за много кратко. Силен дъжд в момента е по-скоро за без никакви мембрани. Сега спускането тук до Лакатник. Трябва да се внимава, когато се бяга това спускане, да не се пак да не натовариш много краката. Но пък на човек му се иска по-бързичко да го вземе този досаден участък. Ще видим. Сега държа прекалено високо темпо, но ще намаля със сигурност. И то в един момент се почва да се минава и през гора, път и така нататък. Но доста приятно. Доста неща се случиха в краткото време, в което сме се виждали.
Както се хвалих с хубаво време, така заваля, затрещя и малко по-късно вече пече слънце и е жега. Иначе точно 20 минути буря. Тук сме бях точно в горичката покрай пътя за гара Лакатник. Сега започвам любимото изкачване към Тръстаная и Ники ще ме посрещне и ще донесе щеки. Днеска цял ден съм без щеки, ама сега вече ще ми трябва. Добро утро! Втори ден. Снощи успешно пристигане на Тръстаная. Не съм снимал оттам, защото имахме други по-важни задачи. То е да хапваме, да почиваме. Днес Ники ме изпрати отново 5 км от Тръстаная и сега си шляпам тук из гората и ще ме посрещна отново преди Витиня ще ме посрещна отново. Имам си тук доста самотни километри. Много хубаво, между днеска много ясно времето сутринта и сега току-що се отвори гледка към Витоша, София се вижда и дори Рила. Така че днес е ясно време поне до ранния следобед, въпреки че днес прогнозата отново така дава, че може би бурите ще се разминат. Евентуално нещо кратко, като се надявам да съм подминал или да съм на Зла поляна и да мога да се скрия там, ако има някаква буря кратка, или вече съм подминал и да съм надолу към Витиня, ако има такава буря днес. Все пак да адресираме и слона в стаята, което може би днес се чуете какво си нося. И също си нося спрей за мечки. Ето. Сега може да кажете тежи, но пък не ще минавам до такива места, които исторически знаеме, че има мечки. Така че що пък да не си носиме едно пепър спрейче. Почвам изкачването към Зла поляна и оттам вече отново Ники ще тръгне от Витиня нагоре да ме посрещне някъде по спускането, досадното спускане от Зла поляна надолу. Иначе е така из горичката. Поздрави от Зла поляна. За втори път минавам по Комемине и за втори път се отбивам в заслона за Зла поляна. Защо? Защото знаете тук защо хората се спират в Зла поляна и то е за да аварират леко. Между другото размина се бурята, но все пак влезнах за да изчакам да видя какво се случва и преди да тръгна към Витиня, но който познава, аз защото никога не съм срещал стопания на заслона, но оставил отново, както винаги. Сиренце, доматче, краставичка, туршийка, кола, ракия, съм сигурен, че това не е нещо друго. Има неща. Така, поздрави на този страхотен човек. Очевидно го оставил това за такива като мене. И постоянно чуваме тези истории за хора, които са спали тук или пък са почерпени с разни неща тук. Така че така се прави. Аз не съм имал щастието, може защото всеки път по обяд идвам тук, не съм имал щастието да се запозная с човека, но надявам се някой път да успея. Днешния етап реших да го прекратя малко по-раничко,
бях планирал до Арабаконак, за да си отворя хубав аванс за следващия ден. Като идеята е от Арабаконак Ники ме взима и отиваме в къщи, защото аз съм отправец. И вечер да сме си нахапваме домашна храна, хубава баня, което между другото си остава като план, но мисля да го прекратя на Витиня, защото утре по прогноза и по това, което се вижда по всички апликации, радари и така нататък, е, че абсолютно никакъв шанс за пълноценен ден по Коме мине. И идеята ми е да видим, да направим плана, ще видим какво се очертава, отколко часа да започва да вали и да направим половинка ден утре, само до Кашана. Това е съпорт. На 5 км от Витиня се носи бира. Топла, ама бира. Топла, ама бира, ама топла. Жива душа. Преди Лескова, един джип с някакви хора, които общо беше пълна колата. Беше 5 човека вътре, общо имаха 7-8 зъба. Всичките вътре в колата. И за перфоратор не става. И ме пита човека дали има много пат. Пат. Това по нашия край означава път. Да, знам аз. Много пат има. До там изкачването преди Злат поляна, супер. Няма никакви грижи. И там като усетих какво се подава и взех там и 3 км за норматив и малко да ти кажа се изпънах там, ама всичко е наред. Аз между другото видях облаците от София и щях да ти звъня да се скриеш някъде, ако имаш по твоя пат. По моя пат? По пато, ако има някъде да се скриеш. Ами, скрих се на два поляна на заслона, на овчарския заслон. Човека, значи сега, слушай. Значи, освен че имаше доматки, там аз ги видях, обаче на масата оставил една бутилка кола на отварена, ракийка, прясно сирене, домат краставичка. И сега как да не останеш? И се направих, че вали. И викам, то много вали, много трещи, ще остана тук. После трябваше да сваля между джипа. Това е мини бар да ти оставят. Да. Иначе нямам никакви грижи. Нали ме болеше левия глезен, по някаква причина. Да. Обърнах го, спря да ме боли и ме заболя десни. Това е... Префърлил си болката. Смисъл няма страшно. Природата не търпи празни пространства. Но левия как ми мина, което е добре. И най-хубавото нещо е, Ники. Се прибираме рано днес и си видя детето, защото той няма да заспал. Да. И нямаме никакви грижи. Между другото, да. Затова всъщност днеска не правя най-основната причина да не стигнем до Арабаконак и да си видя детето преди да заспи. Точно така. Така че, защото той заспива рано. Тъкмо ще имаш време да презаредиш. Абсолютно. Днеска ти беше по-дългичко. Да. Морген. Трети ден. Плана днес е, както го споделих и вчера, Кашана на обяд. Защото колкото и сега птички пеят, много е приятно. Така след няколко часа, надявам се повечко, ще затрещи много сериозно. И затова стегнато темпо днес до Кашана и там половин ден почивка и почваме да правим плана как продължава днес нашето приключение от тук нататък, защото времето си е време и може да не ни пусне да правим дълги преходи. Иначе днес 6 без нещо тръгване от 6 без нещо тръгване от Витиня. За 1 час, след 1 час бях вече потеглил от Арабаконак. Там ме чакаше Ники и общо добре се получиха нещата. Намерих пъти, там аз се притеснях за маркировката, но по новата маркировка, която е точно по оградата, перфектно си минах. И сега стегнато се качвам към билото и като се огледам отгоре, като се кача какво се случва, ще имам по-ясен план. А тук съм, нали знаете, наляво през Копривите.
Тъкмо си викам, тази ужасаваща прогноза, дето я дават, няма да се сбъдне. И поглеждам зад мене и черни облаци се насъбират. Хубаво, че съм на 4 км от Кашана. Тя е сравнително далече още бурята, вятър духа общо в обратната посока. Така че мисля, че сме сейф. А то е рано. Не знам колко часа между другото, но може би към 11 часа. Колко часа е? Да те завали дъжд и мен да вали. Смей се. Тай басара, мамо, не бой се. Нали знаеш кой е басара? Такава като нас. Какво прави? Типа така да прави. Как си ти, бе? Чакам! 2 години сме се виждали, знаеш? Като не идваш. Толкова ти е мъчно за мен. Видиш ли? Това е, то Аз мога да се сещам, с майката ти пращам поздрави. Знам. Като се сещам, се сещаме. Ами иначе ти се не сещаш, да. Нямам време. Добре. Айде! Гледай! Давай! След го не го би! Давай! С китка. Това ти е плесара, виж какво са. Я накрая дама, да ти ще вземе да го фане да го направи. Аз казах ти, че се движим 5 минути пред дъжда. Всичко ми изчислили. Как си, мама? Много добре. Много добре. Само и времето не слуша. Обаче ти не слушаш. И аз не слушам. Тъкмо сякът не сте се виждали 2 години, ще наваксате. И Всичко ти е ли изчислено и слушаш? време и всичко. И то знаеш ли защо? Да. Къде спа с нощта? Не казвам. На заслона. Знам, защото ми се обежда от бити, че са те чакали. Така ли? Да, питай. Защо да са ме чакали по Ами така, защото аз ми бе казала, че Цецко мой ще дода. Не губа пъти аз. Добре, Радославе. Като идваш през 2 години. Да. А така, видя ли пъти това? Своето. Е. Това има пари. Отивам само ще такова и ще дойдем да сапнем. Правите? Да. Ако искаш и Да махна лайното от газа. Явите ли дълго Е, как? Аз като падам както трябва. Я се обърни. Я го ду. Скоро е добре направи. Не трябва да докладвам. Я да звънем на жената. Че днеска... Доехал съм за 7 часа съм доехал. Без проблеми. Не са 7, 8 са. 8 часа съм доехал. И тебе да ги кажи. Ако се тръгне даже 4 часа сутринта пак, майко, какво да правим? Аз ще отида някога, ама ние няма смисъл да сме там. Да, малко по-напред. Не се връщаш. И само вече трябва да мислим. И да, и всъщност просто правим един ден. Правим 2 дни. Един ден го правим за 2 по програмата, даже сме малко по-напред. И сме пак в график. В смисъл, губим един ден, нали смисъл, не е за 10 дена, за 11 отива. Ама... Това не е проблем. Последния на спринт. Гледай на картата между в момента. Навсякъде вали трещи, само около нас е добре. Да. Добре, че не мисъл. В крайна сметка, добре, че не сме тръгнали. Защото тук е слънчево в момента, обаче навсякъде трещи. Аз ще ти кажа как го дават за Карлово за след. А това е радара, между... буквално само тук не вали. 11 часа да почва да вали, в 2 часа Как се трябва? на Ботев 60%, 5 часа 70%, на... Никой ще да пак отива. Thunderstorms. Значи зарежда и челник. От тук, ама нощ не смени. Така ли, че така ли излиза? Но общо взето май така най... На мен по тук на това приложение утре ми го дава от 3 часа. От 3 часа силен и навежен грамотевици. Значи до 3 часа утре е сейф. До един трябва си някъде вече на
на сейф място. Защото те го дават в 11 да почва валежи. 2 го дават грамотевици, но в крайна Ма това за централен Балкан. Да. Това за сряда. За сряда. Ма във вторник ти го дават примерно в Калофер, в Карлово същата работа, Калофер. Но по пътя всеки ден го дават така. След 2 часа. Сега дали ще се случи, дали ще се размине, дали ще е момент. Като днеска, както виж, то. Да. Я имам другото приложение. Бати, пишман турист. 64 приложения. И накрая на слънцето седат. Еми, гледай, добре, виж сега. И в дъжда ще Добре да виж, ама... Добре, виж сега. Гледай. Това е радара, което в момента е това. Навсякъде вали, цяла България вали. Аз сега остави телефона и сега погледни навънка да видиш. Ема не. Добре да виж. То е така, ама буквално... То навсякъде вали, само при нас не вали. Не. Виж, че това лъжи. Насам? Ще те чука градъчка. Зато, бе. Тебе да те чука, мен да не ми опрахоса колата. Новини, кабелна. И накрая на слънцето стоят. А утре на дъжда. Утре на дъжда си ходим, какво да правиш? Ние това, което говорихме, сега, ние имаме някакви варианти за аварийно, но то няма се наложи. Стигнем ли до... Не, преди няма се наложи до тия точки, които са, той е Пенковски и Момина Полена. Там няма. Идеята е... стане нещо супер драматично наистина. Да, идеята е да се бутнем, в смисъл, ако стигнем ли до Ехо, в смисъл вече, каквото и да е времето, там, ако затрещи нещо, мога да влезем вътре. После е Коза стена и после вече чакаме някакъв момент, спускаме надолу до Беклемето и... Доближим ли до там, няма никакъв проблем. Само да стигнем до там. Да. Сега, да, малко, леката подробност, че трябва да стигне до там. Трябва. Колко да са 40 км? Няма нужда, защото няма хонорар, така че... Аз ще го взема. Вземи. Ще взех щеките. Аз без. Много свитва. Стяг да се разлигава. Това ще пробвам днес без. Момчета, Ще запазим, обещавам, да се върна на това. лек път, всичко добро. Леки крачета и какво да ви кажа? Всичко е Късмет, добре. здраве, Успех. най-вече време. Времето да е с вас. Ще държиме връзка по пътя и... Толкова. Къде е изгрева, бе, Цецо? Ето го изгрева. Аз въобще не погледнах даже. Значи инстинктите на хората, които снимат, без да виждат изгрева, пускат камерите. Как става тази работа? Не знам. Много сме сляти вече с природа. Както си говориха преди малко, жалко, че тия кадри с GoPro. Ама аз наистина случайно го казвам. Да. Наистина се чух къде е заде. Точно в същия момент се показва. Чакай така.
Цецо, аре кажи сега 2-3 думи. От началото, как вървят нещата? От началото... Днес сме ден трети. Ден четвърти. Вчера беше половинка, да кажа четвърти ден. Добре върват нещата, освен това, че се бяга постоянно от тия бури. Това е основният проблем, иначе като настроение, като чувство в тялото, добре, всичко е наред. Но това бягане ти става така, ти знаеш, психическа умора. Натрупваш това, че трябва да стана сега в 3, да тръгна в 4, да бягам, да бързам до 2 часа, да стигна някъде. Това носи своите отражения, ама още ето първия ден бягах в буря, втория ден бягах от буря, третия ден бягах пак от буря и днеска пак така правим. И днеска пак. Да. Така че това е в резюме, това е. Бягаме от буря. Но пък днес стартираме от Кашана. Как беше там? Стартираме с няколко килограма по-тежки. Да. Имаме да горим. Да. Бурите са с локален характер и са краткотрайни. Просто ние нямаме късмет, че сме в локацията, където са да имат локален характер. Шанс. Поне сме двамата. Да. И като гледам вече, километрите почват да се цъкат един след друг. Аз не знам. Ти ли си ми така мотивация? Не знам. Вървят се. Вече, но вървиме на практика, ние сме спирали да се качваме. Аз си движиме с добро темпо, поне според мен ти ще кажеш, де. Аз те оставям ти да водиш, така че темпото ти е екстра. Добре. Аз се водя по тебе, аз съм ти сянка. Трябва да подкрепим малко. Какво ни е направила? Искаш да кажеш, че мама Данче е сготвила? Не мога да повярвам. Изненада. Не мога да повярвам. То какво? Човек да... Тя... Не топло. Топло ставаш и да е топло, това е някаква магия на мама Данчета. Да седи топло. Тя каза, ще стане в 2 часа през нощта да направя, за да ви още топла. Човек, тя наистина е правила през нощта. Не знам. Защото ние пристигнахме малко късно, 10 и нещо. Седяхме на приказка до към 11 и малко. И тя те първа тогава щеше да започва да... Да. Данче... Сега дегустацията трябва да се види. Викаш, ние сме дегустирали тази паница. Ясно. Божествена работа. Да. И още заето не остана. Не остана. Какво трябва да минем? Няколко върха, един вежен. Няколко върха, един вежен. Вървим си ние тук с Цецо към Старопланинското конче и той си открива някакви тайни знаци на успеха. Не бе, просто Старопланинското конче си е загубил подковата. Това да си, ако не тежеше 200 грама, ще да си го взема, ама няма. Ще го стави някакси тук да носи късметна. Абе, вземи си го с теб, хвърли го в морето. Носи го ти. Абе, дай, слагай. Тани, какво правиш? Какво е това пред тебе? Много апетитна лещичка. Друго? Това не е мое. Майко! Айде да Знам здраве. как ме излъга човек. Сега ще види. Сега от тук нататък като почне. И ще видиш, че... Ти ме развали. Ти ме развали. Айде да здраве. Ето да те го запечатаме този момент. Между другото, дали па да си останем тук, а? Не. Кафаме, пиваме и продължаваме. Няма такива. Бяга ми се струва. Беше ме кръпил долу в дюлото и много се чудех дали да тръгне. Обаче така ми се тичаше. Какво правиш? Нося компот в раницата. Компот? Как изкочи от мъглата обаче? И те виждаме и ти крещим. Стой, не спускай да те спрем, защото да не скачаме нагоре. Не знам какво трябва да са плодове, обаче може да е компот. Съм го тръскал
А тук, Понеже е такова, мултивитамин. И готина раничка имаш. Секси. Аз не знам. Колко си по-смотан бегач, толкова по-горе. Аз знам как се отваря тази. То всички сме така, на екипировка да го докарваме. Пък. Ама Дани, това нали знаеш, колкото по такова, трябва повече... Къде е бърклина? Най-отдолу, най-отдолу. О, ти си ги разумеш. Добре, има и фрешче. Има. Айде, Сламки носиш ли? сламки не. С ръце. Майко, идеално е. Малко. И ягоди по коме не бях. Диви си я. Особено раздрусани такива. Това е, така се прави. Раздрусани ягоди. На колко километра сме, Ники? На 6-7 км от... 900. Дядем ягодите най-нес бе. На 7 км от Беклемето си хапваме ягоди. Добре, че няма да вали. Растат. Топ газари. Тук брахме череши, кайси има по пътя. Но виж колко хубав кадър. А майко. Секси. Много яко. Стига само ма снима с насран гъс. Вчера знаеш как падна фолиното. Благо си снима. Да записваме ли? Да бе, да записваме. Да го има записано. И в едно кравешко едно, като се хлъзна и погъзва фолиното, правилно това фолиното. Къде си му е мястото на И едно големо едно е Ти си направил рейтинга на видеото. Аз вече мама Данче ни подкарах надолу под пътеката. Двамата щяхме да са на кълбета долу, щяхме да съберем. Аре, момчета, че загърмя. Тъмън на време. Фана на глата и нещо Пловдив Беклемет. Да, бродиме си яко. Бери сте, виждам. Направо си ебава майгана. Колко са раден да видя Беклемет. Прекрасно. Има няма там, виж нещо. Да се изписте. Да бе. Търминка. Нещо да взема. Пожелавам ти е така да си до края свежарка, лекичко разумно, без някакви изхвърляния. Така ще. Без никакъв проблем ще си го изкараш. Да, няма да се бърза. Морите ги изпреварваш. За сега да. Това, така че... Още веднъж много ти благодаря. Аз благодаря. И на Данилка ти трябва да благодаря, защото той, ако не беше докарал тук Ако да... не беше, да, нямаше как да съм тук реално, така че... Ти в принцип навсекъде, ти без него не можеш. Не знам дали осъзнаваш, че без него не можеш. Всички го знаем това вече. Така се оказва нещата. Еми това така е, тук вече имаме хора около нас, иначе няма стане направо. Аз показах началото, като тръгнах, показах маршрут на дружбата и ти го казах нагоре. Ако не е това, няма да стане направо. Той си го доказва пътя, че... Да. Така че само Така приятелство случват по този нещата. път. Всичко добре, само това крак. Отива много ще те да разкарат няма на това. Това да много да мине, човек, защото... Не знам аз. На пръв поглед едно такова никакво възпаление, Да. обаче течение на времето оказва влияние и... До 20-30 км никакви грижи. После е леко, после отпусна пак и сега тук накрая. 60 км си 60 км, си вече... Тук си близо 200 км, така че... Няма как да няма някакви неща. И за гелчето мерси. Правай го. Утре ще го пробвам, че днеска не ми трябва толкова енергия. Сега като... Почтата са бомба. Наблягай, ще трябва да ги изям. Цецо, днес имахме един страхотен ден. На мен ми беше изключително приятно. Вярвам, че и за него беше така. Защото етапа Кашана Ехо и до Беклемето е така доста интересен, в който няма много неща. Доста е голо, така че е добре да има някой с теб. И се радвам, че успях точно в този етап да се включа. Беше ни изключително забавно. Цял ден шеги и закачки. Всичко беше нормално. Успяхме да изпреварим бури и гръмотевици. От време на време ги чувахме така в ляво и в дясно. Но за щастие оставаха в страни от нас и нямаше някакви извънредни ситуации. За момента Цецо изглежда доста свеж. Няма някакви сериозни проблеми, въпреки че вече сме на километър 200 почти. Така че
Вярвам, че нещата ще продължат по същия безпроблемен начин и му пожелавам да стигне до морето. Без тебе днеска нямаше да е толкова приятно първо. Но Второ, не знам къде ще свърши. Може би да не го застанеш. на Берменка. Ти не провали прехода до Берменка. Аз ти го благодаря, човек. Много як да. Аз го обърках за това. Не бяхме объркали пътеката. Бомба си, човек. Пожелавам ти така да си до края свежарка, лекичко, разумно, без някакви изхвърляния. Така ще е. Без никакъв Колкото проблем ще си толкова. го изкараш. Няма да се бърза, може Може да да се... ги изпреварваш. За сега да. Това, така За че... сега. Още веднъж много ти благодаря. Готин, Коста. Аз ти дадох няколко съвета, ама може и да видя нещо, което така още повече да светка лампичката, макар че не мисля, че много неща... И аз не мисля, ама за всеки случай да не съм, за да мина през всичките варианти, затова ти се обаждам общо взето. Така, значи реално подуването почва, ето реално от тук си подуването почва и всъщност болката, която почна да бягам вече, нали, се качва нагоре по крака. Реално започна, по някаква причина започна левия крак ми мина и започна и се прехвърли в десния. И отхлабвам маратонката, отхлабвам в момента и малко и към лимит на движението я. И в смисъл се усеща болката тук, а като бягам вече тръгва нагоре, до тук. Да, а на левия крак също така ли се получаваше? Получи се, обаче мина от само себе си. Ама имам предвид на същата зона. На същата зона и просто, не знам, няма някаква причина. Нищо не съм правил. Нищо не съм правил, което да е различно и да се оправим, а то общо си станаха нещата. Отхлабвам, разтягам. Сега ще мажа с някакви мазила тук и така. Честно да ти кажа, аз съмняваме, нали, че са били стегнати маратонките. Там, където ми го показваш, значи на тези... Ето тук е тия мускули, където ми ги показваш. Общо взето, тук имаш едни екстензори на пръстите и един тибиалис, който минава така от тук и се захваща за ходилото. Да. Общо взето, през целия ден, като го правиш това движение, като тичаш, правиш и тази зона се натоварва. Самите сухожилия се натоварват. Най-елементарният начин, по който да ги поотпуснеш малко, ти добре ще го направиш това, за да може да го измасажираш зоната. Това е просто да се почувстваш по-добре, малко да се релаксират тъканите. Няма повлияе лошо, супер ще бъде, ще се почувства по-добре. Как може да ги порелаксираш, като леко ги поразтегнеш и от тук, както ти е така ходилото, да се опиташ да си изпънеш коляното. Другото нещо е сутрин, когато се събудиш след спането и така нататък, положението е гипс, бетон и така нататък. Да, такова е, да. Пределно ясно. Добра идея е, както казва един мой любим автор, Луис Гилфорд, move before you move. Още преди да си сложил краката на земята, може да си развъртиш тазобедрените, да си развъртиш коленете и глезените, след това ще стъпи и ще бъде малко тегаво в началото, ще го разходиш, но общо взето като започнеш да движиш, преди да движиш, този преход ще бъде по-плавен в раздвижването отново на кръвта, на ставите, на симптомиална активност. Така че пробвай го примерно утре, като се събудиш, пораздвижи леко в леглото, после стъпи и така като е по-плавен преход и болката няма да бъде толкова интенс. Минава, не е нещо, което остава, просто въпрос. Знам, защото аз го получих на Витоша миналата година, го получих също нещо, буквално мина за 2 дена. Само че сега нямам 2 дена, нали? Тъпото, че нямам 2 дена. Има един американец, където беше в нашия отбор и той имаше така трудни моменти от време на сезона и такива, нали, подготвим го за мача, всички сме готови, нали, така, той тръгва точно и такъв се обръща и вика: Радо, today I have to pick, I have to put the big boy pants again. Да. Значи ти като, това като го кажеш сега, не ми така ще е, добре. Разбрах. Добре. Това е най-хубавият съвет. Значи хубаво, ето като кажа професионалиста, тук хората около мен слушат, няма да ми кажат ти тук се изхвърляш и правиш неща, просто продължаваме напред. Продължаваме напред, the big boy pants, тия неща, където ти ги показвам, са козметични терапии, които ще те накарат да се почувстваш по-добре. Това за сутринта също е добра тактика, за да влезеш по-лесно в ритъм отново в деня. Но, братле... Добре, слагаме ги.
Ева, братленка. Живи здрави, поздрави вкъщи и така. Високите върхове ги духат силни ветрове. А, така. Добре. Жив и здрав да си, брат. Хайде, брат, чао. Казва дяволът има тесте, с карти с твоето и моето лице. Боя се пак избрал е да играе с мен. А в гърдите си нося сърце, биещо с ритъм почващ, с празен удар смърт. Дишам, значи имам всичко. Но смъртта си нося в джоба всеки ден. Всеки ден. Преживях ли това, ще умря? Част от мен на сърцето ми спря за миг да бие в тавор. Мисля, че се чувствам много добре. Само този глезен го мъчи. Обаче работата с глезена не е за подценяване въобще. Мисля, не е сериозно, ама като когато е подут и не може да върви с него. Той сега ще го раздвижи малко до дерменка и въпросът е да не се подлъжи по това. Защото ще му изиграе лоша шега. Иначе като цяло, мисля, че се чувства много добре. Няма проблеми, много добре се движи до момента. Общо взето и времето лъжим да го изпреварим с час, примерно. И супер! За съжаление, това е нещо малко. Дано да се чувства добре сега и да може да продължи по-натам. Какъв хубав път са направили. Как си? А? Ще станат нещата догоре, ама... Не знам. Не, аз... Тъкмо това си говорим, в смисъл аз тази си говорим, че най-лошото е, че когато се чувстваш добре, в смисъл не се чувстваш уморен, чувстваш се свеж, се чувстваш се супер и в един момент нещо е такова малко. Да, бе, да. Обаче камъче в обувката. Какво да правиш? Ще взема нещо за ядене. Отзад. Между другото имам тук от баница. Ей тук. От кашана? Не от кашана. От преди. Не, та баница не дай да даваш, да. Не, ти ще ме стигнеш. Само ще ми викнеш само. Седем! Добре. Първи крачки за петия ден по Коме мине. И на практика последни за този опит. Направихме всичко възможно този опит да продължи, но няма да се получат нещата. От втори ден имам възпаление на десния глезен. Не съм обръщал глезена, не съм го навяхвал. Просто се получи от глезена по ходилото надолу и нагоре по пищяла. Някакво възпаление, което вечерно време се поправяше, след като почивам. Сутрин на практика тръгвах без болка. Снощи звънях на моя приятел Ради, който е кинезитерапевт. Каза ми някакви неща, които мога да направя. Бях доста обнадежден, защото това, което си мислех и аз и той го каза, че това не е травма, която ще задълбочи нещо и няма да мога да тренирам след това дълго време. Но сутринта се събудих и едва съм отишъл до тоалетната. Кръка е троен, зачервен и все пак решихме да направим беклемето дърменка с последна надежда то как да се раздвижи, да се види как се чувства, когато тръгна да се движа, но не е добре. Ако беше някъде другаде, щях да му дам шанс още един ден, но тук, точно в този район, минаването днеска през
копените, Костенурка, Жълтец, Ботев. Просто не, този крак няма да издържи. И това ще е DNF. Но аз лично съм доволен от себе си, защото иначе се чувствам прекрасно. На какво да се прави? Плана е за спиране. За съжаление, това, което го мислихме, че е проблем, мисъл дори малък, се оказа, че не е толкова малък, глезена си го боли, а в планината шега не бива. Предстои Централен Балкан, не е много хубаво с този глезен подут да тича. Сега отиваме до Дерменка, той тича някъде след нас. Има тук някакви 7 км да прецени още дали ще продължим или няма да продължим, но на 80% нещата отиват към спиране. За съжаление, днеска е прекрасен ден, слънчев и времето е с нас тия последните 4-5 дена. Ни се разминават всичките бури, само че е нещо такова дребно. Но в крайна сметка приключението е най-важно. Забавлявахме се 4-5 дена. Планината е тук. Ще повторим, ще потретим. И така. Да бехме на Котос, да? Ако бехме на Котос, ще е много хубаво. Разум иска планината. Няма чувства. Да, бе. Емоции и чувства вкъщи. Аз си ходим вкъщи тогава. Забавлявахме се. Това е Ален Делон. От хижа Дерменка. Продава се за 100 евро, ако някой иска да дойде тук да си я вземе. Да прекратихме опита на Дерменка. Тестово все пак тръгнахме от Дерменка. И обаче в момента на тръгването вече ми беше ясно, че тук ще спре опита. Просто нали, следващия етап е много техничен. Не много техничен, в смисъл за здрав човек е и човек с подготовка няма никакви проблеми, но с никаква мобилност глезена по тия камъни. Аз в момента, който стъпа леко на криво на някой камък и има доста сериозни болки по крака, по цялата, тръгва нагоре болката по крака, така че безразсъдно би било в момента да тръгваме към Ботев, при положение, че не знаем докъде ще стигнем. На всичкото отгоре, пак като цяло днеска плана беше отново да се бяга от бурята и затова просто няма никакъв смисъл да се евакуираме по някакъв странен начин. Ако нещо се случи, ще да е доста глупаво. И да поставям тук и екипа и всички в някаква гадна ситуация, така че решавам да спра тук, пък от тук нататък ще видим кога. Дали ще се прави нещо опит, дали нещо ще правим до година, по-до година. За това време на годината, в което ние тръгваме, за тези обстоятелства, които имахме, съм повече от щастлив. Всичкото отгоре си изкарахме едни страхотни 5 дни тук с екипа и минахме през едно много готино приключение. Успявахме да решаваме всички проблеми в движение, да анализираме обстановката, времето, да решаваме какво да правим ден за ден и беше доста така... Обнадеждих си, че това нещо е напълно възможно да се прави по този начин и да успяваме да се справим с всяка ситуация, така че доволен съм от всички замесени в този опит. А най-вече съм доволен от Ален Делон и неговата сестра, която забравих как се казва. Орнела Мути. Орнела Мути. Това е Орнела Мути, ако нещо. Ако някой нещо също се продава за 100 евро. Особено решение взехме. Понеже мама Данчи трябва куче, защото нейната каракачанка Бела е починала наскоро. И по идея на Ники
Отиваме да вземем сега куче. Може да не направихме коме-мине, но поне ще направим много добро дело. Така че сега отиваме да вземем куче и да го закараме на мама Данче. Евентуално, ако всичко е наред. Така че това е целта. Няма да ги караме там на хижата, че на хижарката е умряло кучето. И иска едно кученце. Внимай само с. Да. Айде влизаме. Не стъпваш, ги пуснах тук да играят и цвъкат дет намерят. Животинки. Ей! Те се увеждат, какво ли? Ти ли ме избра? Ти ли ме избра? Ау! Да, бе, ти си Те всичките са. голям такова си, бе. Ела, сладур. Ей, това е нашето Аз това ще ти кажа. Това е нещо. Ей, това е нашето кученце. Ей, това е. Някой ги правят. Ей, това е нашето. И сега няма, представи си хижа без куче. То ти задължително. Да, и сега трябва да... Стара планина. Пуснахме и аз гледам в интернет. Сме от София. От София сме. Те ли? Да. И вместо да си тръгнем за София. Тупа жената вика, чай го напърхва, гражданин. Това е майката, така е. Стана в 3:30 да му пържи фили, да го нахрани, да ни тръгне. Тя е уникална женица. Рядко с човек. Сега ще ме навика, че снимам, ама няма значение. Да, няма значение това. На мен някой трябва да ми отвори начи вратата. Ама тя трябва да се появи. Ама чакай, че има нещо да сваляме от колата ни. Мамо, той най-търполе, нищо, айде после ще го вземе. Какво ме бабиме? Какво ме бабиме, мамо? Айде, дай си ме. Малко е напикано, да знаеш, че... Чакай, че аз съм палет от тук някакви. Айде да. Тя е много стресирана, милата. Айде да. Хубавица. Викаме ще... А? Хубавица. Хубавица. Малко. Нали? Добре са така, има симетрия, нали? Направо красота. Чакай да ми се попала. Ти си една малко, като да влезем вътре да се видим. Я ли си, брат? Я ли си, брат?